извеждане на изводи, което не се случва на практика. Каква информация може да бъде прикачена към сигнал? Може ли да Всякаква. прикачаме снимки, Всеки може да разпечатки, закачи каквото чатове? си иска, зависи как го е придобил. Защото доста често отиваме в социалните агенция за социално подпомагане, отдел за закрила за детето и там ни казват, ама това нещо не може да бъде прикачено, защото Кое е това нещо? прикачаме видеа, примерно от боди камери или разпечатки от чатове. И там казват, ама това нещо не се признава като доказателство Няма в такова съда. нещо. Чакай, нека да сме наясно. Мгм. Органа по закрила не е съдебен орган. Органа по закрила не може да се прави на съдия, а трябва да събере да възприеме всички възможни източници на информация с оглед интереса на детето и да ги провери. Ако видеото, което му се предоставя, той може да каже, да, това видео аз не знам от кога е, действително. Но ако в него се вижда, че детето има някакво поведение, най-логичното какво е? Това видео не мога да го взема предвид директно и пряко, да го приложа като информация. Но дайте да видим детето реално какво се случва. Трябва да Разбираш извикат ли? детето Не, на разбира се. място. Дали да го извикат, дали те да отидат на място. Няма ограничение. Няма процесуален ред, така да го кажа, по който да се събира информация. Закона казва така. Социалният работник, член 14 от правилника за прилагане на закона за закрила на детето, извършва проучване. Той не казва събиране на доказателства. Казва проучване. Тоест те трябва да проучат абсолютно всяка една. Всеки възможен източник, който касае интереса на детето. И от проучване и оценка на сигнала. Ето оценката е аналитичната дейност. Като събира необходимата информация от семейството, детето, училището, детска ясла и градина, роднини, близки, съседи, друга дирекция социално подпомагане, личен лекар и от други източници при необходимост. Някъде да пише по реда на ГПК или по реда на НПК или по реда на АПК. Не. Тоест, когато сигналите касаят деца в риск, може да прилагам абсолютно всякаква информация и те нямат право да откажат. Всякаква информация, която касае сигнала, Да. е възможно и са длъжни да, да възприемат, но не са длъжни пряко да се позоват на нея. Ще обясня просто. Действително някой може да представи манипулиран запис. Примерно, давай ми пример. Да. И те не могат да се позоват пряко на него. Ако в записа се вижда, че детето е малтретирано и заявителя казва вчера ето виж как го набиха вчера. Те какво трябва да направят? Дайте да го видим веднага това е те. Просто е. Разбираш ли? Ти източника на информация, той е източник на информация. Тук трябва малко да помисля. Тоест това е предпоставка да се задълбае проучването. Точно. Предпоставка да потърсиш потвърждение на информацията, която ти се поднася. Всеки може да каже нещо. Той в прокуратурата е така. И в съда по частните наказателни дела всеки може да твърди каквото си иска. Трябва да го докаже, като го докаже, плаща сметката или носи административна отговорност или нещо друго. Когато най-общо казано в контекста на родителските конфликти, някой родител твърди неща, с които уронва авторитета на другия родител и те не се докажат, то е много ясно обяснено. Имаш данни за очернящо поведение, което пряко рефлектира върху родителския капацитет. И социалният работник трябва да го обсъди това. И си има специален раздел в социалните доклади за отработване на сигнали, където това се обсъжда. А с кого трябва да се обсъди? Трябва ли да се обсъди и с двамата родители? Да, няма пречка. Зависи от етапа на социално проучване, зависи от етапа на социална работа. Примерно, ще дам прост пример. Отива някой и заявява за първи, втори, трети път там някакъв сигнал, който няма данни за пряка непосредствена опасност. Вижда се, че има някакъв конфликт, нещо не могат да се разберат. И то да приемем добрия случай, просто имат различни виждания. Най-различни хора, различни виждания. Нормално. Социалният работник, първото нещо, което трябва да направи с интелектуалния си капацитет, който не винаги е достатъчен, особено в този Пловдив, е да анализира информацията, която му е предоставена. Тази информация, ако се потвърди, как касае интереса на детето. Примерно, единият твърди, той го оставя до 22 часа да играе на улицата. Преценя първо, това дали е вярно или не, ако може да се докаже. Не винаги всичко може да се докаже, но се преценя. Ако това е изолиран случай, един път е станал и някой обаче опитва да злоупотреби.
Не е необходимо за едно такова нещо да ангажираш целия държавен апарат някакви безмислени социални услуги, от които да точиш бюджета. Да. Събираш ги, ти им кажеш хора. Най-просто, нали? Установи са еди каква си информация. Единият твърди това, другият твърди това, нали? Намира някакво обяснение, примерно. Затова беше навън, защото имаше, да кажем, партии на друго дете до 10 часа, но ние ги бяхме обезпечили. Имаше родители, имаше възрастни с тях, бяхме оставили един да ги нагледа. И къде е проблема за това и те? Ама другия може да налива масло в огъня просто за да го очерни. И събира и казва, вижте какво, нали? Това, което правите първо, не е риск за детето. Не е правилно. Вашето поведение може да се квалифицира по този и по този начин. Вие трябва да намерите възможност да комуникирате помежду си. Вие да уведомите къде е детето, как е обезпечено и така нататък. А вие да приемете това като право на този родител, защото то не накърнява интересната. И когато в повечето от случаите хората ги сложите на една маса и им обясниш какво се случва и че ако продължават така, ще увредят детето и ще доведе това до ескалация на конфликта, разумните хора горе-долу според мен около 80% от случаите ще спрат с тези щуротии. Така и трябва да бъде. Разбира се. А най-нормално. Само, че ето виж логиката. Ако не спрат, социалният работник трябва да извърши оценка кой е този, който не съдейства, образно казано, накърнява интерес на детето, уврежда го или създава очернящ образ. Когато му каже, аз установих, че твоето поведение не отговаря на общо приетото или нарушава закона или по някакъв начин накърнява интерес, и му каже, виж какво господин или госпожо, вашето поведение е такова и такова. Това не е в интерес на детето. Това е една от първите мерки за закрила, информиране и консултиране. И то си е разписано в закона. Така, съдействие, подпомагане и услуги в семейна среда. Ето съдействие сега да обяснява. И когато един път приложи този механизъм и се види, че този родител продължава, т.е. той вече осъзнато го прави, тогава се промени мярката за закрила. Тогава може да се издадат предписания на несъдействащия родител. Заповеди. И тогава задействаш цялата административна машина, държавата по закрила. И тогава едно поведение на увреждащия или несъдействащия родител може да бъде санкционирано. Много преди да е станало късно и детето да е отчуждено или да не е виждало другия родител с месеци или не дай си Боже с години.